Това е Кузман Илиев. Добър вечер. Добре дошли, господин Илиев. Политически и икономически анализатор за много години. Да ви пожелая хубави анализи, които да ни накарат да мислим, че вече живеем в един свят, който върви към по-светло бъдеще, както се казваше. От вашите уста в Божите уши, удоволствие, винаги съм при вас, наистина голяма чест. Сега, понеже днес в Давос се открива Световния икономически форум, искам да ви помоля за така вашият поглед върху това какво може да се случи там и можем ли да очакваме нещо, което ще промени глобално света. Не много. Основната тема е да спре войната в Украйна, тъй като тя изцеди Европа. Европа загуби изключително много от тази война, както губи в момента от затварянето на Суетския канал. Европа е тотално деиндустриализирана, тя е в рецесия, е много зле. Но няма как да спре тази война без този форум да е поканен един от двамата основни играчи, Русия. Добре, да е. Преговорите за мирния план, дали ще имат някакъв резултат в Давос? Не, никакъв. Абсолютно загубено време. Това просто е повод така да ние с вас да коментираме. Да, възможно си направят хубави снимки лидерите. Но пак казвам, ако не поканиш Русия на този форум под някаква форма, няма как Съединените американски щати, тъй като Съединените американски щати чрез Украйна воюват с Русия, не е някой друг. Да не си мислим, че украинците те по-скоро са използвани малко като инструмент и плащат огромна цена за това. Като я няма Русия, просто си правят вятър хората. Няма никаква полза от коментирането на спиране на войната. Няма да спре войната така. Тази годишна среща на Световния икономически форум, дали ще даде лъч надежда поне за държави като нашата, които живеят трудно? Не, не. Никаква надежда няма да очакваме от едно място, на което се събират милиардерите, топ-консултантите и топ-политиците, тези хора, които финансират кампаниите на топ-политиците. Тези хора нямат интерес, по-бедните хора. Не знаете, Ситя не вярва на гладния. Да. Там се събират и говорят небивалици. Аз ви казах първо за спирането на войната в Украйна, второ говорят за дезинформацията. Разбирайте, те не са съгласни с друго мнение и са готови да налагат цензура спусната отгоре. Тоест, ето това е нещо, което страшно много пречи на нормалните хора и на тези държави, за които вие говорите, които имат нужда от истина и от право слово, да се развиват. Защото там, ето на такива форуми се решава да бъде спряна свободата. Обаче споменахте дезинформацията. Не знам дали знаете, че нашият премиер Николай Денков там ще говори за дезинформацията и екологичните рискове, а също и икономическата несигурност, обаче не е уточнено къде, дали в България или по света. Ще си направя една малко близка шега. Да. Има защо нашия премиер да говори за това, тъй като за последните две години ние натрупахме една инфлация при храните 25-30% и при горивата, т.е. ние можем да покажем дори на еврозоната нашата инфлация е по-висока, как се обеднява. Също така ние показахме как от топ 3 износител на електроенергия можем да станем нетен вносител и да внасиме от Македония електроенергия. Това се е случило в началото на годината. Да, това се случва месец за месец няколко пъти миналата година. Сега вече се случи очевидно. Ние в студеното време бяхме изключително мощни в производството на електроенергия, но заради въглеродните квоти нашите въглищни централи са ударени в сърцето и ние внасяме ток от Македония. Пак забележете, те ни се молеха да им дадеме, сега внасяме от тях. Така че господин Денков е много силен в тези две неща, за съжаление, а именно обедняването и икономическите проблеми. Може да говори за тях как се случват, по-скоро не знам дали може да ги решава. Не искам да се заяждам, но за съжаление така. По отношение на дезинформацията също има добри резултати, тъй като за голяма част от нещата българските граждани бяха дезинформирани. Добре. Мотото на срещата в Давос тази година е възстановяване на доверието. В кое? Те може би ще уточнят. Наистина, след края, да. Пак казвам, не искам да се заяждам, но когато се съберат хората, които предизвикаха недоверието заедно, и направиха така, че ние нормалните хора трябва да седим заключени в къщите си, които предизвикват войни, където пипнат и се конфронтират постоянно с изтока, демонстративно, абсолютно целенасочено, без да могат да обяснят как ще свърши всичко. Тези хора, които предизвикаха инфлацията с огромното напечатани трилиони, продоволствената криза с храната, която практически изчезва, защото те се занимават от сутрин до вечер да ни говорят как не трябва да има ферми, как не трябва. Тези протести в Германия не са случайни. Тези хора да говорят за възстановяване на доверието не е малко само като в Германия. Вие виждате Германия, Румъния, Гърция. Днес в новините
се появиха новини за тези държави, информации по-скоро. Да викнем вълка да ни каже как да пазим кошарата направо. Глобалната икономика обаче има ли перспектива за растеж следващата година? Тази година? По-скоро трябва да сме внимателни глобалната икономика да и създадем условията да почне да работи, защото тя е в много сложна, тежка криза. Ако погледнете от Китай, които наистина имат предизвикателства с имотния балон, минете през Европа, която е тотално деиндустриализирана и в рецесия, Близкия изток, който се тресе и са затворени ключови артерии, транспортни, икономически, да. Суетския канал, Панамския канал, виждате сега там положението с засушаването е много страшно и много проблемно, което разбира се също предизвиква намаляване на стокооборота с 15% там минават големите стоки. 12% от стокооборота в Суетския канал. Това са изключително предизвикателства, които касаят веригата на доставки. По-скоро трябва да сме притеснени тая година за икономиката. Пак не го казвам, за да чертаваме черни сценария, за да сме реалисти. Има и нещо друго, което е доста интересно. Съединените американски щати били притеснени, че китайската делегация на Давос била голяма. Трябва да ви кажа, да. Че конфликта и така заяждането с Китай не е нещо, което носи на света ползи. Сега виждам, че са огледали в това, че те, китайците, станаха първенци, преминаха, така изпревариха и Тесла в електрическите коли. Там е голяма болка това нещо. Те правят, практически китайците осъществяват зеления преход най-бързо, но те използват разумно и това, с което разполагат като изкопаеми горива. Има едно огромно противоборство, което е много опасно. Аз смятам, че на няколко точки в света ние сме буквално пред глобален конфликт, топъл, горещ. Една от които, разбира се, е Тайван. Сега напрежението между Иран и Съединените американски щати, защото то всъщност е това, не е Израел толкова. И разбира се, войната в Украйна. Това са ключови моменти. Това, което нас най-много ни каса и трябва да по-скоро там около мера да си го насочим в тая посока, е Черно море. Черно море се милитаризира с много, много бързи темпове, без да го усещаме пред очите ни. И германците се подготвят евентуално за 2024-2025 за това да предислоцират много сериозни групи на изток. И Великобритания изтичат най-различни материали за това, че всъщност се подготвят за това да продължават тази война. А в Черно море, виждате, постоянно се създават някакви флотили, които да разминират водата и в един момент да се превърнат и в реални бойни структури. Нещо, което Русия, разбира се, с оглед на защитата на Севастопол няма да допусне. Аз си мисля и нещо друго, че все пак ние имаме и успех. Вече имаме български чат GPT. 3 милиарда словосъчетания. Ние сме добри в това нещо, да. Ние сме много добри в това нещо, дори доста се подценяваме. Изкуствен интелект е бъдещето, той даже вече е реалност, но ако се използва правилно, ако се използва в посока на това да бъдем контролирани по безобразен начин с умни градове, с социален кредитен рейтинг, който да ни следи, за какво си харчим парите, това какво търсим в интернет, между другото, това е новата цензура. Тези неща Защо са много тъжни. Защо според вас, господин Илиев, Турция бойкотира форума в Давос? Няма да участва? Ами вижте, те, турците се явяват и искат така първенството в Близкия изток. Те искат да кажат, ние сме Османската империя. Ние сме защитниците на мюсюлманите по света, особено на сунитите. Девото глупавните ли какво беше написал? Да, те си имат една територия тук, която е в тяхната душевност, която се простира и междуто и по нашите територии. И какво се случва сега? Турците искат да се покажат, че защитават Палестина, а нищо не правят. Те са в едно небрано лозе. От сутрин до вечер Ердоган се занимава с Натаняко и обяснява как той едва ли не го сравнява с Хитлер. И нищо не прави. Те казват, че това е заради позицията на организаторите за Газа. Именно. Те в момента искат да кажат, че ние сме солидарни с палестинците в Газа, които наистина са избивани по жесток начин. Това, което се случва, дори американците го порицават. Турция не участва, Русия не участва. Малко несериозно това. Така ще бъде обаче, иначе имаме новина от днешния ден, че годишната инфлация в България през декември е била 4,7%. Знаете, И предполагам, сега по студията ще плъзнат икономисти, които да обясняват, че това е нещо прекрасно. Вие кажете какво е, аз затова съм ви показал. Аз ще ви кажа, с такава инфлация, само за година-две,
вие губите десетки проценти от вашите доходи. Ние всъщност за последните, аз ви казах, две години сме загубили 25-30% от парите си. И сега се радваме, че инфлацията от 5 и... нещо е станало на 4,7. Представете ли си за какво става дума? Само при няколко години, ако инфлацията беше 4,7, това щеше наистина да взриви обществото ни. Ние до такава степен свикнахме с това, че инфлацията е безумно висока, тя обира най-бедните граждани. Между другото, за миналата година за храните над 13% е инфлацията. Средно, средно. Бедните хора са ударени. Инфлация от 4,7 е куштунствено обиране на хората. Това е данък, допълнителен на всички данъци. Просто се забави икономиката. По-малко се харчи. Ние трябва да кажем и друго. Тя инфлацията намалява, защото като погледнете, цялата икономика скрибуца. Ние използваме рекордно ниско количество електричество, което също е знак, че сме деиндустриализирани. И когато се харчи по-малко, икономиката работи по-бавно, инфлацията се забавя. Но тя не намалява. Инфлацията не намалява, т.е. цените не спадат. Вие нямате при крайните потребителски дефлация, а се забавя темпа, с който расте. Тя просто вече е толкова висока, че просто расте с по-бавни темпове. Това не ни прави по... Това съм, Василев, нали, да се обяви за някакъв така ускорен растеж на потребление чрез дългове. Между другото, това допълнително форсира инфлацията. Тоест, ако ние нямахме тези дефицити, инфлацията нямаше да е спаднала до 4,7, тя щеше да е може би 2% вече. Тоест всичко, което прави правителството фискално, взима дълги харч, допълнително държи инфлацията по-висока, отколкото тя трябва да бъде. И при положение, че България и цялата така еврозона влиза в рецесия, България, видимо, за последното 3 месеца имаме забавяне на темпа, стагнация в икономиката. Това означава, че става висока инфлация. В един момент, като видим и безработица, загуба на работни места, рецесия, не дай си Боже, тази инфлация висока, в съчетание с забавяне на икономиката и безработица, означава стагфлация. Хем обедняваш, хем няма работни места и няма перспектива. Настроенията на бизнеса са много, много негативни. А те са хората, които правят инвестиции. В едно ваше предаване вие говорихте за либералния тоталитаризъм. Либералният тоталитаризъм се случва пред очите ни. При който пари ще ли да получават само послушните? Това са ваши думи. Ми вижте, много е простичко. Колкото повече политиците харчат от това, което се произвежда в икономиката, толкова повече ние сме зависими от това те да ни харесват. За да ни харесват, ние трябва да се държиме така, както те ни казват, че трябва да се държиме. Те ни казват, че трябва да ядем по-малко месо, ние трябва да ядем по-малко месо. Те ни казват да не си ползваме колите или да ползваме електрички, които имат пробег по 100 км, с по-малки дистанции, за да не цапаме. Ами след 100 км, какво правим? Пародия е това. Между другото, това е начин за контрол и на движението на хората. Вие се движите по-малко, седите си вкъщи и много по-лесно се атомизирате. Там ще се знае даже и къде зареждате, в кои точно точки. Нарушават се свободи, ставаме по-бедни. Това са очевидни ефекти на либералния тоталитаризъм. И той е тоталитарен, защото той се налага със сила. Никой не ви пита за това нещо. Никой не ви пита. Вие просто в един момент събирате се в Давос и казват, дезинформацията, разбирай, вашето другото мнение в един момент ще бъде ударено. И то ще бъде ударено. Там има работни групи, които всеки, който не е съгласен в интернет пространството, в един момент ще могат постепенно да го премахват тотално. С профили, с участие и така нататък. Това си идва, това е тоталитаризъм. Той изглежда по-мек, ама не по-мек. Всеки, който е против тая зелена сделка, така направена безумно в България, си затворим половината от енергетиката и да внасяме ток, той е много лош човек. Той е много лош човек. Той в един момент е някой, който те могат да ви изкарат, че вярвате в теория на конспирацията, че сте против модерността. Нищо подобно. Ние просто искаме всички нови технологии да надградят на съществуващите изкопаеми горива, които дават практически 80% от електрическата енергия и към ден днешен. Но тези хора са скарани с реалността. Те си имат някакви цели, техни решения и си ги налагат. Решават в Давос и го спускат на правителствата, които се превърнали в черни кутии. Как стои въпроса с рецесията миналата година? Тук в това студио вие бяхте казали, бяхте обезпокоен, че рецесията навлиза с... Икономистите много се заиграха с понятието за рецесия. Реално, еврозоната, тя си е в рецесия. Практически пет държави си влязоха официално. Технически самата еврозона стагнира страшно много. Но когато взимаш дългове и правителството харчи, като гледате уравнението, което мери брутния вътрешен продукт, грубо казано, тези правителствени разходи с дълг показват, че се раздува всъщност икономиката. Но частното потребление на нормалните хора, които работят и не са в държавния сектор и не се ползват пряко с тези пари, които са взети с дълг, тези хора живеят по-бедно. Тя инфлацията им е изяла доходите, вече ще имат по-труден достъп до коли, до транспорт и така нататък. Всъщност, рецесията е тук.
тя е в частния сектор. В публичния, т.е. държавата, тя си харчи. И в един момент показва сметката и казва, вижте, бе, ето икономически растеж е пораснал. Да, ме е пораснал онова, което харчат политиците, а не това, което харчат нормалните хора, които се борят с инфлацията, които се борят с демографската криза, страхуват се от войни, които буквално са ни под носа и могат да ни пометат, да ни вкарат буквално от днес за утре в страшни порази. А според вас енергетиката ни, за която споменахте, е ли под заплаха или не? Нашата енергетика е под изключително заплаха. Аз чух вчера екоминистъра, който каза сам, собствените му думи бяха, до 2030 година по пазарен път затваряме да половината имаме, въглища. Да. По пазарен път какво значи? И трябва да питаме господин министър, как си представя пазарния път с въглеродни квоти, които правят така, че 1 киловатт час или ако погледнете, примерно в момента цената, която се получава от тези квоти на нашите тецове, е изключително нерентабилна, именно заради тези квоти. Те са много скъпи. Тя е за година около 320 лева, иначе би била стотина. Нещо такова. Е, такава е разликата. Така е, но да видим какво ще решат в Давос. Може би пък ще дойдат добри новини оттам. Аз не вярвам. Да изчакаме да приключи, но преди време пак говорихме с вас за това и бяхте безумно прав, че няма да има нещо, което да ни впечатли. Не могат да ни впечатлят хора, които са откъснати от реалността. Хора, които сами правят войните и после казват защо ги има. Няма как да стане това. Споменахте войни. Какво според вас ще се случи на изборите в Съединените щати? Защото тук има няколко войни, които се водят и би трябвало вече да бъдат прекратени. На изборите за Съединените американски щати ще видим един невероятен разлом. Съединените щати от гражданската война 1865-та, която завършва, не са били толкова разделени. Тръмп категорично води. Той е тоталния, така да се каже, лидер. Това е човека, който само физическото му премахване може да спре той да стане президент на Съединените американски щати. Ситуацията е изключително опасна, защото в Съединените американски щати, който и да стане президент, другата част от населението, практически почти половината, до такава степен радикализирано, че без сблъсък физически, може би няма да се мине. Така че можем да очакваме и доста така сериозни ситуации там. Да, това е Рубикон за света. Рубикон за света, защото ако дойде Тръмп на власт, той е човек, който наистина има умението дипломатически да спре войните, да говори с лидерите. Те го слушат, уважават го от другите. Но не мисля, че демократите в Съединените американски щати са склонни да направят такъв експеримент. Защото ако той дойде на власт, Байден и компания най-вероятно ще имат проблеми с закона, с правосъдието по-скоро. Те имат проблеми с закона от много време. Така че не мисля, че ще го допуснат. Това означава да сме готови в рамките на тая година, може би, да има и по-резки ходове от гледна точка на геополитика и геоекономика. Затова ли България ще осигури инфраструктури за разгръщане, на съюзнически войски? Господин да. Тагарев днес това го заяви по националната телевизия. Да, господин Тагарев малко смело и безговорно, така да се каже, действа по линия на тези приказки. Наистина ли не виждаме какво стана в Украйна? Наистина ли смятаме, че имаме полза от това тези конфликти и тази риторика да ескалират? Готови ли сме българския политически ешелон или псевдоелит? Готов ли е да жертва български деца и български момчета и момичета в сблъсък с Русия? Простичко. За сега казват, че няма да има такъв момент. За какво се правят тези неща? Каква е ползата? Наистина ли някой си мисли, че руснаците искат да завладят света? Това вече не стана ли ясно, че те искат да спрат на определени места, където има рускоязично население, което е малтретирано в продължение на няколко години? От 2014-та, практически 8 години, те бяха обстрелвани тези хора. Руснаците нямат намерение, нямат ресурси и не могат да завладяват света. Наистина ли си мислиме, че има нужда и полза ние в Черно море да се сблъскваме с тях или да се репчим? Каква е крайната цел? На мене ми се струва, че вече прекрачваме червената линия, в която и българското население няма да има търпимост към подобни ходове. Изключително ясно е, че е слугинско, но много безговорно по отношение на съдбините на България се държиме в момента.
полушенгена, как го коментирате? Ами като полубременен, полужив и така нататък. Това са несериозни неща, това показва абсолютно двоен аршин. И в крайна сметка очевидно, че европейците се чудят къде да си дадат мигрантите, къде да ги сложат, къде да направят буфера за войните, които Запада направи в Ирак, в Либия, в Сирия, навсякъде. Защото каквото и да говорим, България е една миролюбива страна, която по-скоро като гледам, ние се чудим как да оцеляваме. Ние войни не правиме в Близки изток. Ние не съсипваме съдби на милиони хора. И онези, които го правят и които сипват бомби и хвърлят бомби или подпомагат геноцид на определени места, те трябва да си ги прибират после мигрантите. Не да ги връщат при нас. Аз между другото чух и господин Денков, той каза така доста витиевато под някаква форма. Той каза, не сме се договаряли за бройка. Като с идеята да ни успокои. Мен това по-скоро ме притесни. За връщане на мигранти. Все пак тези мигранти ще влязат от някакви точки. Те са България, Гърция. И по Дъблинското споразумение трябва да се върнат някъде. Очевидно, на нас ни се поставят някакви безумни условия, които никога не е имало. Ние си пазихме границите толкова време. И така, да приключим до тук, защото колегите ми предупреждават, че времето е изтекло. Ще продължим този разговор. Трябваше да говорим малко и за еврото, и въглеродните емисии, въглеродния отпечатък. Но за това ще го следващия път. Имаме време. Да, драго сърце. Благодаря ви много. Кузман Илиев бе наш гост.